А ти хидратираш ли кожата си и то с хиалуронова киселина? Пробвала ли си с ампула с хиалуронова киселина? Разбира се, не в буквалният смисъл. Откакто открих професионалните ампули на Дермакот с хиалуронова киселина, разбрах какво означава наистина да хидратираш кожата си в дълбочина. На почистено лице нанасям от колагеновата вода на Дермакот. чупвам ампулата И нанасям с пипетка малко количество от хиалуроновата киселина. И започвам втриването на продукта в кожата с масажни движения. Хиалуроновата киселина може да задържа до 1000 пъти собственото си тегло във вода и това прави един от най-ефективните хидратанти. От своя страна тя може да помогне за възвръщане на еластичността и редукция на бръшки, които са се появили от дълбока дехидратация на кожата. Много често приемат на вода не означава, че ние достатъчно добре сме си хидратирали и кожата, тъй като нашата кожа е абсолютно последна грижа на целият ни организъм. Затова помогни на кожата си да не изостава в хидратацията, да възвърне еластичността и да придобие по-свеж, по-млад и сияен вид. Подари истинска хидратация на твоята кожа с ампулата с хиалуронова киселина на Дермакот.